Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно, като в тази сесия ще изгледам един въпрос, който, доколкото разбирам, не е пряко свързан с Формула 1, по-скоро с аеродинамиката на автомобилите по принцип на Иван Георгиев, който се интересува от това какви са основните похвати за изваждане на въздух от двигателния отсек при автомобилите. Нали? Как точно да стане така, че колата да има по-малко челно съпротивление, да бъде по-бърза и заедно с това или как се търси начин, примерно да се създаде допълнителна притискателна сила на автомобила към пътя. Начините са много различни и всичко зависи в крайна сметка от няколко параметъра. Първо от типа на автомобила, значи и в конструирането на всеки един от нормалните автомобили, пък и на спортните автомобили, има няколко параметъра, които са от ключово значение, като естествено начинът, по който ще бъде използвана колата, дали се търси намаляване на разхода, примерно в серийните автомобили в момента. Това е ключов компонент, намаляване на разхода, намаляване на вредните емисии, дали ще се търси сила на притискане, което става дума за спортните автомобили, но тя да отбележа нещо много любопитно. Например, че така наречените малки спойлери, крила на задната част на колата, на нормалния автомобил, реално имат съществена роля при някакво притискане, което те да създадат към пътя, при скорости над 100-130 км в час дори. Под тези стойности, тези елементи не оказват практически върху поведението на колата някаква роля. Така че, връщам се на това, зависи какъв автомобил, зависи в същото време от това какви необходимости има двигатели от охлаждане, защото едно е да охлаждаме съвсем малък двигател, който работи с едни обороти, с турбо, без турбо, всичко това има значение, дали има интеркулер, как работи този интеркулер, какви са спирачките в огромна част от спортните автомобили, една най-малка част от площа в предната част на колата е свързана с това да се създадат необходимите отвори, пътища, канали за охлаждане на спирачната система. Тъй, че може би въпросът е свързан с това как човек, ако е истински запален към начина на работа на своя автомобил, да подобри оптичането на въздуха вътре в двигателния обсек, да го направи по-ефективен автомобил от една страна, да го направи по-бърз, да притиска колата при определени скорости. Много зависи от колата, много зависи от конструкцията, много зависи от конкретните елементи, които има вътре. Значи Volkswagen на времето, един от моделите на Passat, примерно, взима въздух от пространството около емблемата, нали, когато цялата предна част беше затворена. Така че конкретиката е много важна в случая, точно какво иска съответният човек да постигне. По принцип компаниите, не само в Формула 1, навсякъде изследват автомобилите си в аеродинамичен тунел и има не само външна аеродинамика, оптичането на колата като обща форма, но и вътрешна аеродинамика. Същото и във Формула 1. Значи, извеждането на потоците въздух от двигателния обсек е от изключително значение. Затова са и различните корпуси в задната част, там пред маймунската седалка, под основата на задното крило. Просто зависи страшно много от конкретния автомобил. Тук е част от въпроса е възможно ли е да се създаде даунфорс с тези сили, които са вътре в двигателния отсек. Абсолютно е възможно и се прави в Ферари, например, в серийните Ферари, не в тези, които са за Формула 1, има оформяне на цели канали, които съчетани с опита от Формула 1, с въздуха, който минава под пода, след това като излизат от него при дифузиора, се увличат. Топлия въздух увлича студения въздух и се създава сила на притискане, защото скоростта на въздуха, като се увеличи, пада налягането и се притиска колата. Така че има всички тези елементи и има пряка връзка в случая между спортните коли и нормалните коли. Просто човек трябва да внимава много какво точно иска да промени, в каква посока, нали? Как ще променя колата си, защото, пак казвам, зависи от това какво е нейното предназначение по принцип. Благодаря за въпроса, за интереса и ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.